приказка забавна в този час ще разкажем ние тук пред вас. Приказка забавна в този час ще играем ни за вас. Приказка забавна в този час ще разкажем ние тук пред вас. Приказка забавна в този час ще играем ни за вас. Едно, две, три, кои сте ви, кои сте ви? Това сме ни, това сме ни. Едно, две, три, нека се сгъни и победи. Едно, две, три, приятели сме ни добри. И сега? Сега имаме въпроси. Така ли? Да. Няма. Спокойно, спокойно. Само едно въпрос. Само едно. Не се притеснявай, само едно. Добре, ти не слушай. Тебе няма да те питаме. Добре, останалите знаете ли как започва всяка една приказка? Моля!